Той, що глупци вие не знайте, позор ли е или слава? Да забравя край свой роден, бащина си мила стряха, и тез, що в мен дух свободен, дух за борба завещаха. Да забравя род свой беден, гробът бащин, плачът майчин, тез, що залъкът наеден, грабят с благороден начин. Грабят от народът гладен, граби подъл чорбаджия, за злато търговец жаден и поп с Божа литургия. Грабете го, неразбрани, грабете го. Напуки вам, патриоти. Аз веч нямам мило, драго, а вие сте идиоти.